Слушам ви. Искам да съм Простак. Слушам ви. Искам да съм Ще поздравим всички ваши близки. Поздравете всичките му близки и най-вече майка му. Заслужава си го човека. Ще поздравим всички ваши близки. Всичко добро ви пожелаваме. Ще има много хубава песен. Песента е с дълбок лиричен текст и се казва "Що ти не?" Следват люти ранни вести по СКАТ. Ние сме се превърнали в инкубатор на цигани, тази държава. Вижте сега, друго ми е мнението. Секса е много хубав спорт, между другото. Ама защо се сърдят, като аз трябва да им плащам? След тази вълна от недоволство предлагам сексът да се финансира от спортната палата. Секса е много хубав спорт, между другото. Ама защо се сърдят, като аз трябва да им плащам? Следващия, моля. Да. Господин Христов? Да. Освен предаването СКАТ, което е ми едно от любимите предавания. Кръстев! СКАТ вече не ги бръснат за телевизия. Освен предаването СКАТ, което е ми едно от любимите предавания, наблюдаваме Национал Географик. А Discovery и Анимал Планет наблюдавате ли? Наблюдаваме Национал Географик. Кръстев! Зрителите винаги ме забавляват за разлика от Валентин Касабов от Паралакс. Чуваме ли се? Да. Да, слушам ви. От Сандански се обаждам. Откъде? От Сандански. Сандански. Слушам ви, господине, намалете звука на телевизора. Така. Чуваме ли се? Чуваме се, говорете. Да. Слушам ви, говорете. Да, говоря. Хайде де. Хайде де, говорете, какво стана? Ало? Да. Какво да, говорете или ви затварям телефона? Скъсаха му нервичките на човек. Слушам ви, говорете. Да, говоря. Хайде де. Хайде де, говорете, какво стана? Ало? Да. Какво да, говорете или ви затварям телефона? Имам още един зрител, добър ден. Какво се правите на тези шкари на жената, бе? Опа! Попаднали сме явно на защитника на онеправданите. Самият Зоро. Малко по-членоразделно, може ли? Така, спокойно говорете. Не, така няма да се получи разговор, господине. Опитайте се нещо така съществено и по... Искаш по същество? Ето, само чиста есенция. Що изключвате, който не ви харесва, бе? Ами аз ви обясних. Чухме каквото има за казване. Отшумя сама си да ви майна. Рачко, страшен си. Позначи е поздрав. Роднински. Отшумя сама си да ви майна. Бронзов медал за доктор Валентин Касабов от Паралакс по СКАТ. Ало. Започвате с Първанов заради партията, която ще създаде. Оставихте господин Майко Борисов. Така, разбрахте. Не си е гътнала хапчето. Може пък вашата телевизия да й е хапчето. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Съдържа се от акула и опашка от СКАТ. Преди употреба прочетете листовка. Имам още един зрител, добър ден. Какво се правите на тези шкари на жената, бе? Опа! Попаднали сме явно на защитника на онеправданите. Самият Зоро. Малко по-членоразделно, може ли? Така, спокойно говорете. Не, така няма да се получи разговор, господине. Опитайте се нещо така съществено и по... Искаш по същество? Ето, само чиста есенция. Що изключвате, който не ви харесва, бе? Ами аз ви обясних. Чухме каквото има за казване. Ало? В ефир сте, слушаме ви. Да. Значи, много е приятно там да са съдали. Искам да кажа само едно решение. Зрителят звучи позитивно. Сигурно ще е поздрав за някой роднина. Много е приятно там да са съдали. Искам да кажа само едно изречение.
От Шумен съм аз и да ви майна. Рачко, страшен си. Позначе е поздрав. Руднински. От Шумен съм аз и да ви майна.